Много от тях, които ушки ми излезнаха срещу бюджета, аз съм сигурен, че 90% от тях даже не знаят какво пише в този бюджет. И джензитата със сигурност ще излязат, ако успеят да ги убедят, защото те обикновено говорят гората, но пък после накрая мама и татка го ги заведат някъде на море или на нещо и се преустановява с гласуванията. Когато отидеш при някой, който е видимо полуграмотен, не знаеш къде се намира и му зададеш въпроси от такова естество, със сигурност ще гледат тъпо и глупаво и ще отговаря с глупави въпроси. Това се случи с джензитата, когато задаваха въпроси на които даже не знаеха какво да отговорят, защото те са там за купона. Смятам, че по-скоро те си направиха един хубав голям купон, който беше много интересен, който имаше всички атрибути на един хубав купон новогодишен, в който имаше хубави песни, закачливи песни, имаше това да излезеш с приятели, имаше това заедно с тях да повикаш, да си изкараш отвътре агресията срещу някой, който са ти го посочили, но когато ги попиташ, ги видях в много студия за какво говорят и какво търсят. Смятам, че доста има още доста да учат. И ето тези, които излезнаха джензитата, да заповядат, да управляват, след като смятат, че тези не са добри, да излъчват вече техни лидери, които да влезат в политиката и да започнат да управляват държавата. Тези млади хора, които бяха според мен абсолютно използвани от лидерите на ППДБ, нагнетиха обстановката чрез инфлуенсъри, нагнетиха обстановката чрез социалните мрежи, за да постигнат нещо, което да притискат. Пак стигаме до това нещо, което го имат едни маймунки в Африка, които преди да хапнат нещо си го слагат отзад, за да видят дали ще излезне. И ако видят, че е трудно да излезне, отказват се да го ядат. И на всички тези, които в момента ме обиждат, псуват и това, от това, приемам го, свикал съм с това, не от сега, ами от много години съм го свикнал. Така че плюйте и псувайте на воля, приемам ги. Мръшляк не е подходящо. Да, мръшляк не е най-подходящата дума, въпреки че много ми е интересно някой да ми обясни какво значи мръшляк. Аз не я знам. Аз съвсем сериозно смятам, че съм така, доста добре познавам български език. Така дума не бях чула до сега. Мръшляк, добре. Дайте да помислим за едно друго нещо от исканията на джензитата. На протеста се говори, много се скачаше срещу суптото. Аз съм убеден, че 95% поне от джензитата не знаят какво е това супто. Според мен не беше правилно да се подава оставка, според мен не беше правилно това правителство да падне точно сега в този момент, защото най-вероятно нямаше да имаме много неща, които сега ще ги загубим.